Здравейте, уважаеми зрители! Днес е Свети Сава, утре е Никол ден, постите са в разгара си. Впрочем, утре можем да си хапнем малко рибка, но зимата вече се настанява по върхове и била, в низини и долини, въпреки високите сметки за ток и парно. Все повече хора са в очакване на Коледа. Всеки ще посрещне празника според възможностите си, но всички ще сме с надеждата за по-здрава и по-благодатна година. Вие гледате отблизо. Предаването, за което традициите са свещени и все гледаме да ви разказваме за тях. А какво сме подготвили в днешното издание, ето вижте. Среща с нашите участници в детската Евровизия. Кой стои зад успешния проект? Една интересна формула за работеща социална услуга у нас. На пряката ни линия – ателието на столичния куклен театър. В новата ни рубрика «По пътя към върха» – среща с певицата Нина Николина. Следващите минути са за Евровизия. Детската Евровизия. След 5 години тишина, на 19 декември в Париж отново ще се чуят български гласове на песенния конкурс. Те ще бъдат на Денислава Димитрова и Мартин Стоянов, които посвещават детството си на музиката. Какво ги притеснява обаче за голямата сцена? От какво се лишават в името на избора си? Как се пише текст за песенен конкурс и колко лесно или колко трудно е да се работи с толкова млади гласове, ще разберем днес от Стан Стефанов, автор на българския текст на песента «Гласът на любовта» и Виктория Георгиева, ментор на Денислава и Мартин. Здравейте и добре дошли, Вики, така познатата в цяла България и не само Вики. И Стан, много се радвам да ви видя тук. 5-годишна пауза. Сега обаче отново сме изпълнени с вълнение и с очакване. Каква е вашата роля в екип, Вики? Моята роля е това, че тъй като аз минах по този път за последните 2 години, моят продуцент Геновева Христова, която се зае с детското участие на детска Евровизия, просто ми каза, моля те, помогни ми, за да им дадеш това, което си взела като опит. И аз отидох в Добрич, запознах се с децата. Те бяха малко така притеснени в началото, но започнах да им разказвам какъв е пътя, че трябва по-скоро да се насладят на този момент, отколкото да се притесняват или да го мислят много. И започнах лека по лека да работя с тях, чисто как да се чувстват, да не го приемат толкова, нали, да не се стресират около цялото това нещо. И също така им помогнах с песента, записах бек-вокали, помагах им с каквото мога. Нека да чуем малко от песента и продължаваме да си говорим. В твоето сърце са скрити тайни светове. Искаш ли сега, като в приказка, с теб да полетим? Да бъдем вятъра съден, да бъдем феникс природен. В малките неща оставили следа, макар сами. Няколко пъти вече слушах песента и ми въздейства еднакво въздигащо всеки път. Поздравления, каква е спецификата, когато се пише текст за детска песен на световна сцена? Според мен единствената разлика, когато работиш с деца, е езикът, който трябва да използваш. Трябва да бъдеш много внимателен. Според това с те на каква възраст са, какъв език и какъв изказ може да приложиш с тях. Иначе, от друга страна, аз не разделям работата, защото тези деца, както и всички други в конкурса, имат невероятен усет към музиката. Тоест, аз и екипа се отнасяме с тях като хора, които имат мнение. И докато работих по текста и когато се чувах с Васил,
давах различни опции и за нас беше важно те да изберат кое е най-комфортно за тях, те да изпеят песента така, както те чувстват, а не както ние сме я изпяли в демото, за да могат те да изразят себе си свободно, а не ние да се опитваме да изразяваме нас самите чрез тях. Аз, работейки с тях, те си имат вокален педагог, аз просто давам идеи. Им казваш какво ти си преживяла, да, какво да очакват. Но те се справят много добре, наистина са много, много съпослушни, като войници са, каквото им кажеш, това правят. Разбира се, гледаме и да ги забавляваме, да им минава леко целият процес и те наистина нямат търпение да отидат. Вече да идва 19 декември. Да. Колко време на ден репетирате, уморяват ли се гласовете им, как внимавате да не прекалите? Ами те с тяхната вокална педагожка си се разбират, но знам, че всеки ден упорито работят. Те ходят и на хореограф отскоро, който ще им прави и сценичното представене. И общо заето в момента живота им е доста под график. Да, динамичен. Да. Като заговорихме за децата, и аз вече си представих какво ли им е в ежедневието, затова изпратихме нашия колега от телевизионния център във Варна да направи репортаж с тях. Нека да видим, уважаеми зрители. Ние работим много усърдно и това ще ни помогне да направим песента силна и да я изпеем достойно. За да звучат гласовете на Дени Мартин достатъчно уверено, с тях е работила и Виктория Георгиева, която вече има опит на сцената на Евровизия. Тя с английския много ни помага. Произношението, кога трябва да е по-мекорато, по-твърдо. Имаше един висок тон, който трябваше да изпея и тя ми каза да го умекотя. Това запомнях. Малко е свободното време на Денислава и Мартин, особено сега, когато се подготвят за детската Евровизия. Аз обичам да играя гимнастика и да рисувам, както и да се забавлявам с приятели. Обичам да чета книги, да се разхождам из природата. И животните обичам много също. Куче и котка имам аз. И аз имам котка като нейната. И двете ни котки са британски късокосмести. Моята е малко злобна. Не злобна, дистанцирана е малко от нас. Моята пък ме обожава. Обича да се мърфули в мен. Въпреки многото ангажименти, Денислава отделя време и за залата за танци и гимнастика. Това да тренираме накара да бъда по-борбена и никога да не се отказвам от това, което ми предстои. Изключително отборен играч. Тя в момента, в който трябваше да снима за първи път записите за Евровизия, сутринта имаше държавен шампионат по гимнастика ансамбли. От днес Севделина Мавродиева започва работа по визуалното представяне на песента на децата за сцената на детската Евровизия. Това, което трябва да запомните през цялото изпълнение, е, че танца започва от очите. Значи може не си свръх танцовален, обаче очите ти да говорят и това носи харизма. Много се вълнувам и знам, че ще дам всичко от себе си и ще стане много добре. В твоето сърце са скрити тайни светове. Чао, деца! Чао и здравей! Ще ви казваме съвсем скоро. Всички така се вълнуваме. Казваш голям шемете, Мартин, в най-хубавия смисъл на думата. Абсолютно. Той е много живо дете, много игриво и много, много будно дете. Както и Денислава, разбира се. Тези деца, и Вики мога да сложа в това число, са особени, особени деца, много умни, чувствителни, талантливи, но и видими с характера си и с отношението си към другите или пък към дисциплината, както каза и Дени. Къде обаче са клопките, Вики, в едно толкова младо съзнание да внимавате то да не се главозамае, защото то вижда блясъка на сцената, вниманието е насочено срещу него. Славата може да го унищожи в много крехка възраст. Какво им говориш за това? Така е. Ами аз доста пъти ги давам им съвет да не се превъзнасят много, защото това е много лесно. Това е най-лесното, което може да се случи. Просто да се оставиш така по течението на тези прожектори и да се главозамаяш. На мен също ми се е случвало за даден момент, не покрай Евровизия, по-ранен период.
Но осъзнах, че това нещо е много преходно и гледам винаги да стоя здраво на земята и това им давам като съвет, защото това нещо като свърши е трудно. Тъй като аз минах тази година най-накрая през сцената и всичко и като се върнах тук и си казах, о Боже, връщам се в реалността просто, защото ти се затваряш в едно балонче розово и си мислиш, че само това може да ти се случва, но всъщност то свършва. И много е възможно, нали, да се чувстват после не много добре, но пък в същото време емоциите, които ти дава това преживяване, са незабравими и аз това им казвам, че те трябва с това да си останат, с тези емоции да продължават да творят, да се борят, да работят, а те са и много малки на всичкото отгоре. Те имат целия път пред себе си да вървят напред и да се трудят още да работят. Да, обаче успеха им да не бъде като фойерверк. В това трябва много да внимавате. Не сега цялото внимание да е върху тях, блясъка, прожекторите, интервютата и в един момент, когато всичко отихне и те да имат нужда от този наркотик, а трябва да намерят начин работата да стане техния наркотик и да опитват да вървят нагоре след този успех. Аз мисля, че нещото, което изключително много им помага е, че първо техния вокален педагог Елена Карабелева е наистина прекрасен човек, който работи с тях всеки дневно. И двамата идват от страхотни семейства. Много са възпитани, децата много са здраво стъпили на земята. Тези елементи са изключително важни в пътя на едно дете към голямата сцена. Да си здраво стъпи на земята, прекрасно възпитание от родителите. Те са невероятни деца и мисля, че това страшно много ще им помогне. И песента, която звучи на български, много ще им помогне да си я наникаме всички от тук нататък. Абсолютно. Тя, знайте, че се запомня, върти ми се непрекъснато в главата, което според мен е едно от предпоставките да е успешна една песен, нали така? Точно така. Когато се създава едно музикално произведение, всички се стремим да и полагаме усилия то да се запомня лесно, за да може зрителя да си го запява и да иска да го слуша отново и отново. Хем да не е елементарно. Абсолютно. Хем да не е пошло, хем да се запомня лесно. Мисля, че сте си свършили работата и ти, и Вики, и ти, и въобще целият екип, който стои зад всичко това и разбира се Васил Гарманлиев. Ние, впрочем, се свързахме с Васил от Северна Македония, който е един от авторите и композитор на мелодията. Много искаше да е тук с нас, разбира се, в момента, но той е в Канада. Нека сега да видим какво ни каза той за конкурса. Василе, здравейте! Здравейте! Намирате се далеч в Канада. Защо избрахте да живеете в тази студовита страна? За да се заледам. Не. Значи, роден съм в Македония, но имам живеено 23 години надвор от Македония. 10 години Торонто, 8 години Чикаго, една Милано, една Лондон. Може следно ки биде в София. В Чикаго съм веке 2 месеца за проекти. Снимам няколко видеозаписи и спремам английски EP, кратък албум, който планирам да го пущам от следната година. Вие сте много популярен изпълнител от Северна Македония сте, но имате български корени. Живеете в Канада, пътувате по света. Знам, че държите на космополитното си развитие и предполагам това ви носи повече успехи. Но и ви създава неприятности понякога, като миналогодишното участие в Евровизия, миналогодишния клип. В клипа се вижда българския флаг и тогава имаше известно напрежение. Тази случка повлия ли на кариерата ви? Да. И позитивно, и негативно. Но како уметници мора да сватаме дека сите ние сме амбасадори. И како музички амбасадор низ цел свет. За музика, колку повеќе успеси имаш, толку повеќе луѓе те сакат, толку повеќе луѓе хора не те сакат. Изборо на која страна ќе погледнеш ти е твој. И аз секогаш одбирам любов, позитивно, учам и мора некој да биде пример за да одаме напред и сите да крадаме мостови преку музика. Все си мисля, че музиката и изкуството въобще е с мисия да обединява, не да разделя. И съм сигурна, че всички ще се съгласят. Тя протяга ръка за приятелство много повече от всички политически и икономически инструменти между народите. Безспорно,
талантлив изпълнител и автор сте вие, но нека тук да зададем въпроса, който се питат под сурдинка немалко хора. Знаете, сигурно и вие сте чули, много хора си казват, нямаме ли български автори, защо Северномакедонец написа българската песен за детската Евровизия? Участвахте в конкурс или ви поканиха? Как стана въобще? Не 100%, 1000%. Музика е... Ако отберам кой е мой пасапорт, музика е мой пасапорт. Музика е лек, мелем, засите. Музика, имам кажено много пъти, в музика нема граници, нема омраза, нема политика. Со музика градаме мостови, како в тази прекрасна ситуация. Каква емоция искахте да вложите в българската песен за конкурса Детска Евровизия? Пак ке повторам, най-важното нещо за нас, цел свет, е да имаме любов, да сме мирни, да сме искрени и да я шираме тази любов. Нема нещо по-мокно, по-искрено от деца, музика, любов. Voice of love, глас, любов е мой глас. А какво звучи в главата на един композитор, когато пише музика за детска Евровизия? Магично. Аз почнах, като бях много-много малечък в Македония от 94-та година. Така да, кога иде момент за пишувана музика за мали деца, посебно ако има машки глас, кой ме подсеке на мене, а Марти и аз не съм дека имам много-много слични гласови, която аз бях малечък, е много магично, защото децата са чиста енергия. Дори гласовно може не е толкова развиен тази глас, али тая емоция, енергия е там, и двамата я имат. И мислям дека е прекрасно. А докъде очаквате да стигнат Данислава и Мартин според вас? За мен най-важно нещо е да застанат двамата, да бидат искрени, да изпеят чиста емоция. Все друго е бонус. Да, оно е конкурс, надпрвар. Ки има първо место, ки има последно место. Не е важно. Они веки я представят България. Това за мен е победа. Благодаря ви много и успех ви пожелавам. Чао! Вики, таз годишният надслов на конкурса е Imagine. Вие как си представяте въздействието на детската Евровизия върху света? Ами аз мисля, че това, че се случва, е нещо много хубаво, особено пък покрай коледните празници, носи една такава много, много магична обстановка някакси създава и аз лично много се радвам, че успяхме да върнем България на детската Евровизия, защото това си е, това е много важно. Трябва тези деца да им се дава шанс, трябва да виждат какво е да излизат извън България, да се опознават с други деца по света и да виждат каква е магията на музиката всъщност, защото това има смисъл. Imagine, представи си. Това е една приказка за мен. И аз се радвам, че това се случва и че всички хора полагат усилия да се случва в тия трудни времена. Да, приказка в реалността. Да. Сякаш и хубаво да са на световната сцена нашите деца, точно както всички останали по света. Стана нещо много важно, трябва да кажем сега. Конкурса леко е с леко променен регламент и вече ние от България може да гласуваме за нашата си песен. Разкажете непременно за това. Точно така. От 2017 година всъщност са тези промени и ние можем да гласуваме и за нашата държава, независимо къде се намираме по света. Дали сме в България, дали сме в Европа, дали сме в Северна Америка, например. Ние можем да подкрепим нашите деца и те го заслужават. Разбира се, от България можем да гласуваме на 19 декември е конкурса, наживо, по Българската национална телевизия, разбира се. Всички зрители ще бъдат уведомени многократно и преди това и по време на конкурса, как могат да гласуват така, че да подкрепим нашите деца. Честно искам да ми кажете сега, забравете, че сте в телевизионно студио. Какво е вашето усещане? Чули сте и другите песни. Къде мислите, че ще се намерим след 19 декември? Аз лично смятам, че като човек, който е чул наистина всички песни, и всички деца са невероятно талантливи. Ние го обсъждахме в екипа. Трябва да подкрепяме всички деца, които са там, защото всички те се трудят наистина много. Нашата песен е наистина много добра. И смятаме, че има шанс да се представи страхотно. Дай Боже, да се представим там,
където заслужаваме да бъдем. Да бъдем оценени по достоинство. Вие, смятам, сте оценени по достоинство. Вашите качества са забелязани от специалистите, затова сте и част от този екип. Аз ви благодаря, че сте част и от Българската национална телевизия. Ние благодарим. Много преди да прочета романа на Фредерик Бакман «Баба праща поздрави и се извинява», знаех, че всеки човек има своята суперсила. Просто нямам таланта да обличам в думи мислите си така съвършено, както прави шведският писател. Днес повече от всякога съм убедена, че всеки има някаква суперсила. И голямото майсторство е да я открием от другия, да я поощрим, да я оценим. И да му помогнем да развие потенциала си. Дори когато на пръв поглед изглежда така, че някой е скрил потенциала дълбоко в себе си. Подкрепа на твърдението ми в следващите минути ще ви покажем работата на една организация, която развива не една, а множество социални услуги, които създават защитена среда за творчество и развитие на хора с различни психични разстройства. Науката отдавна доказва, че всеки човек по всяко време може да отключи заболяване на психиката. Затова е толкова важен изпитаният модел как да противодействаме на психологическите кризи още в зародиш и как да помагаме на хора с проблеми дълбоко в душата. Вижте репортажа на Косара Николаева. Днешният разказ ни отвежда в Ловеч, прекрасен град. Днес се изпълни с искрено вълнение заради една победа. Тази над предразсъдъците. Една тежка битка, печелена от не много войни у нас. Една битка, която хората от Фондация Глобална инициатива в психиатрията водят отдавна. В едно малко, но отрупано с творчески заряд ателие, Коледа е настъпила по-рано. Сълзите бликат от очите на всички, валят аплодисменти. Йоана разбира, че заедно със своя настойник са спечелили битката пред съда. Отменят пълното и запрещение, наложено от нейни близки, които преди време свидетелстват, че тя има шизофрения. Искам нещо да кажа. Благодаря много на Валя Кристакиева, на Калина, на госпожа Събева, на всички, които ме подкрепяха до сега в защитеното жилище, тук на работата. Благодаря ви много! Днес за мен е един от най-щастливите дни. Не мога да повярвам, че се случи това. Защото това момиче младо вече има право да работи, да учи, да гласува, да получава самостоятелно и да разпределя самостоятелно парите си. Йоана се труди в арт-ателие Творилница в Ловеч. Една работилничка. Социално предприятие приютило под своя покрив 17 души. Повечето с психично-здравни трудности, както и трудотерапевт и координатор на дейността по социалната услуга. Защото работещите специалисти добре знаят колко важно е за хората с психични разстройства да се чувстват защитени в своята работна среда. Само така те успяват с неудържим ентусиазъм да разгърнат своето въображение и потенциал. Това са чисти хора, това са чисти души. Те не могат да те наранят, от тях няма злоба, няма завист. Това са хора, които са много повече от останалите. Ателието в Ловеч е второто, което от Фондация Глобална инициатива в психиатрията създават. Успяват, водени от неукротимите си мечти, да извоюват правото на хората с психични трудности да намерят своето място на пазара на труда. Всеки ден променят нагласите и схващанията за психичните болести. Не пропускат възможност за европейско финансиране. Пишат проекти, очакват одобрение, дерзаят и успяват. Купуват машини, плащат наеми, осигуряват заплати на служителите и работещите в социалните предприятия. Ателието в Ловеч, но и това в София, за което ще стане дума, са създадени със средства по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Харесвам работата. Понякога малко съм препрян, тъй. Си обичам работата. Ама пък така, като си препрян, по-голямо производство има. Да. И по-голям хъс. Как
Калина, казваш, че човек може на всичко да се научи, ако му харесва. Да. И ако има желание, нали? Разбира се. Ти за колко време успя? От март месец до сега. Ако вярваш силно в това, което искаш, съдбата ти изпраща добри хора, които ти помагат. И освен, че работите заедно, сте и много добър и весел колектив. Вие сте си да, приятели. Да, да, приятели сме. Държим се един за друг. Здраво са ги прегърнали техните ръководители. Многократно ги питам защо са избрали да сътворят този жив организъм, в който като мравчици носят трухи, за да скрепят нездравата система, в която хората с психични трудности един след друг потъват. Самото начало наистина беше много трудно. Но с времето, с повече разговори, нахъсване, какво могат да постигнат, си получават нещата. Те са хора като всички нас, с желания, с мечти, обаче се чувстват до някъде отритнати от нормалните хора, заради това, което им се е случило. Много хора не знаят, че всъщност хората с психични разстройства могат да бъдат конкурентни на пазара, стига да им... Абсолютно могат да бъдат, да. Така е. Възприемат бързо. Просто трябва да се оттърсят от притеснението, което изпитват. Те имат своята добавена стойност като работници. Каква е тя? Чисти души. Без лошотия, приятелски настроени, доверчиви. Какви цели сте си начертали в бъдеще? Аз много искам да просъществува тази творилница в Ловеч. Тя е по програма в момента, която ще приключи следващата година. Но се надявам много да има успеваемост. Аз виждам резултати. Изградените трудови навици ги зареждат с все повече смелост да творят всевъзможни красоти. Плътовете, от които се изработват, също са специално подбрани. Плътен памук и изящни десени. Английски са. А Роси се грижи всеки един от топовете да е прилежно изложен в магазина за плътове в София. В столицата от фондация Глобална инициатива в психиатрията успяват да менажират магазина и още едно ателие творилница. Отново благодарение на това, че следват посоката, да внедрят всяка възможност за допълнително финансиране в името на разрастването на тяхната дейност и устойчивото й развитие. Значи имаме много клиенти, които влизат и ахват, нали, казват каква хубава атмосфера, каква хубава енергия и това се повтаря почти през ден, нали? Роси е управител в столичния магазин за плътове. За себе си говори тихо, но за мечтите си гръмко. Мечтае един ден да има 50 като този, в които да бъдат открити работни места и за други хора с психични трудности като нея. Казва, че колелото се завърта бавно, но е сигурна в успеха. Тук не се налага да крие своята диагноза. Работила е и на други места, но е мъчително. Психичните заболявания нерядко вадят човек от строя за дълъг период от време. Затова хора с подобни диагнози се нуждаят от свое място, защитено работно място, каквото освен да бъде скрепено с държавно финансиране, едва ли има начин как да бъде съградено. Тук и да се разболее човек, след това веднага може да се върне. Той не бива уволняван, а се връща веднага и колегите му го посрещат с радост, докато иначе не е така. В ателието вече обучават първите си стажанти. За заплатите им успяват да заделят от получените пари от европейското финансиране. Наясно са, че всеки служител е важно да се чувства достатъчно оценен. Магазинът го имало и преди, но бил на други собственици. Един ден видели на вратата табела «Продава се» на хълтали и казали на предишните съдържатели веднага да махнат обявата. Кандидатствали за въпросното финансиране, одобрили ги. Затова и те сега предават добрината нататък. От миналата седмица съм тук и бих се радвала да продължа. Какви неща се надяваш да изобретиш освен престилката? Още не съм се замислила, но със сигурност ще ми хрумнат идеи. А целият този жив организъм, в чието вени тъкат една след друга тежките диагнози на стотици хора с психични разстройства, крепят Валентина и нейният отдаден екип от фондация Глобална инициатива в психиатрията. Готови са да се преборят за всеки един, попаднал в примката на психичните заболявания. Така изграждат една по една всички социални услуги, които предлагат. Ето още една възможност отново в София – зелената къща в столичния квартал Слатина. Сграда, в която днес има защитено жилище
пералня зелена и дневен център за хора с психични разстройства. Всеки път, когато отварят широко врати, си спомнят с усмивка как върху старото сметище са градили дом на вяра, на подкрепа. И когато с колегите дойдохме да видим за пръв път тази сграда тук, няма да забравя първата реакция на един на клиничния директор, тогава каза: Валя, ами ние искаме да правим услуга в общността, сякаш тук я няма общността, наистина сякаш тук свършва света. Сега далеч не е така. Надявам се, личи. Личи много, вие сте сърце на цялата тази сграда, както птите. Ами много сърца топтят тук. И това от една страна са колегите, които, нали, без тях ние сме нищо без професионалистите. От друга страна това са нашите клиенти, заради които ние съществуваме. Хората, когато идват при нас, те имат различни проблеми. Често, един от най-често срещаните проблеми е това, че не могат да управляват сами болестта си. Имат нужда от помощ за това. И това е една от големите заявки. Да се опитаме заедно с тях, да се научим да узъптим болестта, да опитомим, да направим такава, че да можем да се партнираме с нея. Тя е там, най-вероятно винаги ще е там, но когато е опитомена, тя не ни вреди толкова, колкото ако не е. Успяват не само заради мускулите на своите мечти. Всеки път в детайли проучват и не изпускат възможност да привлекат средства, за да успеят да реализират все повече от своите намерения. Тъй като пътят да намерят работно място на хората с психични трудности на общия пазар на труда е трънлив. При нас те са приети такива, каквито са. Докато, за съжаление, още работодателите в България имат трудно да повярват на хората, които имат психично здравни трудности. Всъщност това, което правим, е абсолютно всеки ресурс, който може да бъде употребен, да се опитаме да се възползваме от него, всеки инструмент. Като нашето социално предприятие, освен че е социално предприятие, то е специализирано предприятие на хора с увреждания, което помага един данък да бъде възстановен и той да бъде реинвестиран обратно, когато сме на печалба, разбира се. Отделно кандидатстваме по проекти и програми, предимно към оперативна програма развитие на човешки ресурси, като това, което помагат този тип проекти, е да се разшири дейността. Когато не стигат средствата, които са от оперативната програма, кандидатстваме сме фонда на фондовете за кредит, който успяхме предсрочно да изплатим, за да можем, като разширяваме творилницата си, да стабилизираме през това време пералнята. И парите, които имахме като оборотни от пералнята, инвестирахме в разширяване на дейността на Арт Ателието, което създадахме по оперативна програма развитие на човешките ресурси. И понеже това е нещо, което доста добре се развива в София, ние решихме, че можем една част от производството да го развием в Ловеч, където също имаме услуги. И там направихме следващата стъпка с нашия проект. Направихме Арт Ателие в Ловеч и сега последната новина е, че се сдобихме с магазин, който е в стария град, в началото на стария град Вароша. Магазинът предстои да бъде открит, но пералнята работи на пълни обороти. В нея се трудят Мартин, Георги и Дарина, които не само работят в пералня Зелена. Там долу те сгушват своите тежки съдби една в друга и стават силни, можещи, имащи. И от колко време работите в пералнята? Доста дълго? Да, дълго време, от 10-12 години съм в тази пералня. Като аз не съм от София и не познавам много хора, но тук се запознах с хубави колеги като Георги, Дарина. Значи, казвате, много е важно, за да кипи добър труд, хората да се разбират помежду си, така ли, Жо? Да има хармония и професионално разбирателство. С колегите много добре се разбираме. Много е приятно тук. Е, сама жена сред двама мъже, кой по-добре е глади, кой по-добре е сгъва? Всички се справяме добре. Просто сме един екип. Обичаме всички да работим и да се трудим. Ще съхраним посланието им. Щастието е там, където се чувстваш разбран. Останете с нас, за да не пропуснете. На пряката ни линия – ателието на Столичния куклен театър. В новата
Следващата ни рубрика «По пътя към върха» среща с певицата Нина Николина. Се съгласите с мен, надявам се, че работата на специалистите, които изработват куклите и декорите за постановките на кукления театър е много прецизна. Процесът е твърде сложен. Веднъж куклите трябва да приличат на своя първо образ в литературните произведения или в сценария и втори път да бъдат истински и одухотворени, за да въздействат на публиката. Къде и колко време отнема направенето на една кукла сега, ще ни разкаже Косара и нейните събеседници, които се намират в ателието на столичния куклен театър. Здравейте! Виждам работната обстановка около вас, Косара. По какви кукли се работи в момента? О, много са интересни! Здравей, Мира! Здравей и от продавача на Елхи, от постановката Малката кибрито продавачка, която ще може да видите след Нова година в програмата на Столичния куклен театър. А аз пристъпвам към работата на куклоконструктора Андрей Хамбарски, който в момента прави тук едни изключително финни детайли. Ето тези крачета, как успяваш да ги направиш? Първо имаме проект за тях. Изпилват се, моделират се на ръка с нож, след това се изпилват и докато не придобият формата, която иска сценограф. Ето тук, например, виждаме, че в момента ти работиш по Джак и Бобеното стъбло. Да. Ето така ще трябва да изглежда всъщност тази дървена кукличка. Тази кукличка в крайния вариант трябва да изглежда по този начин, който е направил сценограф. С кого си партнирате най-вече? С сценографите ли? Те ли всъщност измислят как една кукла, какъв да бъде образа на една кукла? Да, сценография измисля, нали, образа заедно с режисьора, заедно, нали, тяхната работа да измислят, нали, как да изглежда, какво да бъде, как да се използва тези кукли и после идват при нас и ние сътворяваме техните планове. Има ли някакво специално дърво, така че да са по-леки? Използваме айос, когато можем. Има и липа, е най-разпространеното дърво. Коя кукла ти е била най-сложна? Всяка кукла сама за себе си е много сложна. Няма кукла, която, нали, да кажем, че най-сложния. Ето тази главичка сега на Джак, например, от какво е направена? Тя е направена от стереопор, моделира се, след това се прави кашировка отгоре и изшкурва, докато стане достатъчно гладка, за да може да се разрисува и да придобие вече. За да изглежда етап, така, да, на сцената. Вие раждате куклите тук, а отивате ли, за да видите как те се съживяват от актьорите на сцената? Ходите ли често на постановките? Да, ходим. Те и актьорите идват при нас в общи линии. Имаме пряко връзка с тях, защото все пак и на тях трябва да им е удобно да могат да водат тези кукли. За да могат да ги водат, трябва да се разберем в общи линии, да има удобен водач и така нататък. А когато влезнат актьорите в ателието, имате и аптечка, защото често се случват и малки инциденти. Работата наистина е много прецизна. Преминавам през летописа, за да покажем какви съвършенни неща изработват художниците и майсторите на кукли тук в кукления театър. Това е четвъртия летопис, който кукления театър издава, защото чества тази година 75 годишния си юбилей. Ето тук може да видим различните постановки, които ще се играят, между другото, някои от тях и през този сезон. Общо взето Столичният куклен театър прави по около 5-6 премиерни заглавия всеки сезон. Тази година може би ще са по-малко и имат планьорка до сущ като нашата, в която режисьорът, сценографът и художниците всъщност решават как да изглеждат куклите. Това кой е? Това е малкото великанче. Детето на големите великани. Диана, понеже ти се губиш, да, можеш ли малко да се изправиш, понеже се губиш в този великан?
Това е главата на великанчето. Стиропор е скулптирана най-напред, после е каширана с хартия, след това ще се грундира и ще се разрисува. Имаме въпрос от студиото. Сега ще чуем какво пък е любопитно и на Мира. Аз предполагам, че и на нашите зрители е любопитно целият този стиропор, хартия и пластмаса, къде отива, къде се съхраняват куклите, когато са в тишината, когато не са в залата и когато свърши техния живот на сцената. Сега правя една крачка в страни и ще отидем при замдиректора на Столичния куклен театър Албена Халачева, която пък ще ни разкаже точно къде се съхраняват всички тези кукли, защото са 75 години, предполагам, че вие сте събрали стотици кукли. Така е наистина, здравейте. Куклите се съхраняват в специални хранилища, специални помещения, които изискват и специално съхранение, естествено. Горди сме с 75 годишната си история, но с толкова много богата продукция. Джаки, Бобеното стъбло е едно от премиерните заглавия за този сезон. Кои са следващите? Имате специална коледна и новогодишна програма. Точно така. Джак и Бобеното стъбло ще бъде премиерата през януари месец Живот и здраве следващата година. А сега в декември месец предстои изцяло магията на Коледа и ще играем коледни спектакли. Започваме от 11 декември. Ще играем включително и в празничните дни на 24, на 25 и 26 декември. Коледа, няма как да не си сложа тази шапка, защото страшно много ми отива на туалета, наистина, с който съм днеска, съвсем случайно при това. Все още не може да издадем от коя постановка е тази шапка. Мълчим по тази тема, но сега какво са направени всички тези интересни перуки, от които виждаме? Това е доста популярния напоследък в нашите среди материал. Тай век много сценографи го използват. Прилича на хартия, но всъщност не е хартия. Изглежда като хартия, но е много по-здрав. Колко време ви е необходимо, за да оживее една кукла? Ето това пък е първообраза на великана, който правиш ти. За колко време ще успееш да го направиш? За радост няма да го правя сама. Колегите ми също ще се включат. Доста време е това. Това отнема много време. Първо трябва да се скулптира, да се направи формата, после да се кашира, после да се изрежат крайниците от различни материали, да се ушият костюми за куклата. Много-много време работа. Много ви благодаря, мили хора. И аз ви благодаря, Косара. Нашите зрители пък може да не чакат новата постановка. Могат да отидат на спектакли, както разбирах от твоите събеседници. Дори в празничните дни, 25, 26, 27 декември, разбрахме, ще има постановки и ще бъдат изключително интересни и страхотен екип от професионалисти. Благодаря ви много за това включване. А всеки месец в новата ни рубрика «По пътя към върха» Татяна Йорданова, новото попълнение в екипа ни, ще ви среща с една известна личност. Не за да видим блясъка на звездите, а за да ни разкажат през какво са преминали, за да се превърнат в успели хора. Колко усилия е струвала всяка стъпка и как се гради име, което да не бъде еднодневен хит. Първият ни гост в тази рубрика е певицата, чието име празнува утре. Тя стъпила на сцената преди дори да може да чете. Тръгнала е от вечно подценявания Северозапад и е стигнала до сцената, която не познава граници. Превръща се в певица на десетилетието и покрай нея всичко изглежда безоблачно. Песента с краткото име Ти се превърна в любима песен на българите. Сега на фокус е тя, Нина Николина. Математиката не беше моето нещо. Музиката беше моето нещо. В математиката на живота формулата на успеха е тайна. В нейния живот формулата е ноти. Като малка бях много буйна, много темпераментна, много непослушна дори. Но слава Богу, че майка ми е музикант и още от съвсем малка е забелязала таланта в мен и не ме е оставила да тичам и да играя само. Започнах много от рано с уроците по солфеж и пиано, че даже преди това първата ми солистична изява е на 3 години, понеже майка ми е диригент, има хор от момичета и трябва някой да изпее една детска песен като соло и понеже нямат подходящо дете,
Разбира се, винаги можеш да разчиташ на едно твое. Първата песен, която съм изпяла, е "Детство мое". Познава сцената още преди да познава буквите. Започва да пее на 3 години, когато феновете й се броят на пръсти. И най-верният от тях е майка й. Най-строгият е майка й. И най-мъдрият пак е тя. Нищо, че Николина малко и се сърдела, че я затрупва с още и още задачи. Когато нещо се обърка, нещо не се случва така, както съм си го представила, тя винаги ми казваше, че първо трябва да се разбърка, за да се оправи, така че това е нормалният път, да съм спокойна, че в голямото объркване изведнъж ще се срещат и мисли и неща и ще се тръгне в правилната посока. Нещата тръгнали в посока музикалното училище в Плевен. И на въпроса откъде е, Нина знаела най-правилният отговор. Враца, дето гарга не каца, и винаги от малка знаех отговор, защото е гнездо на орли. Никога не съм крила родното си място и аз всеки път сама се издавам и казвам, аз съм от Враца, там сме много люти. И моите деца възпитавам, че няма значение кой откъде е, важното е какъв е и какво прави, какво оставя след себе си. Важното е да има следа след теб, а не откъде си и защо. Няма най-изоставащ и най-напреднал район. Има Николина, която ходи на две специалности едновременно, и по класическа, и по фолклорна музика. Упорито и на инат. И когато нещата изглеждат най-разбъркани и неясни, изведнъж се подреждат. На последната година в музикалното училище имах късмета да се запозная с Слави Трифонов и с цялата музикантска аудитория около него, които, разбира се, всички са възпитаници на Плевенското музикално училище. Откъдето всъщност се подреди избора ми. Назад, назад, моме калино. Годините от тогава насам изглеждат така. Певица на годината, клип на годината, песен на годината, песен на десетилетието. Статуетка като статуетка. Етно, поп, фолклор, латино и етно джаз. Концерт след концерт. В Дания, Финландия, Египет и къде ли не. Следващите предстоят след броени дни в Бургас и Пловдив. Има такъв мит върлува у нас и то е успяват връзкарите. Това ми се струва много глупаво и много комплексарско. Аз мисля, че всеки човек, който така има неуспех, има право да каже, той успя, защото е връзкар. Смятам, че ако успееш само защото си връзкар, а нямаш качества, това рано или късно ще те свали от там, докъдето си се добрал. Така че има много неща, по които не можеш да стигнеш само с връзки. И още един мит има, и то е, успяват само куклите. Успяват тези красиви жени, които привличат мъжкото внимание. В музикално отношение има много примери на жени, които не са толкова красиви, а са световни икони. При всички положения външната красота помага, но тя също не може да те изведе само ако си красив на пиедестал. Трудът е огромен и това са многото часове в детските години, в които си свирил, в които си учил музика и след това да приложиш това в практиката. Трудът е огромен и също толкова невидим. И въпреки, че талантът ти не стои под въпрос, тя също минава и през съмненията, и през вълнението всеки път, когато излезе на сцена. Аз съм народна певица по образование и по мисия. Народната певица в модерното общество трудно си намира мястото. Като излезеш и всички погледи се впиват в теб и така сцената е една лупа, която всеки вижда нещо. Ако направиш излишно движение, нали, това се вижда. Ако имаш неувереност по себе си, дори да е дълбоко мислена, се вижда и винаги има притеснение, бе, дали си знам целият текст, дали тия неща. Издай ни тайната тогава. Какво прави Нина Николина, за да скрие това вълнение? Ами знаеш ли, че сега се сещам, че преди няколко години
участвах на бенефиса на Христо Стоичков и си спомням, че така стоя в коридора и си казвам, мога да я изпея. И тогава дойде мина Христо Стоичков и дойде и каза, притеснена ли си? И аз бях, да! И той, няма страшно, като застанеш там, знаеш какво да правиш. И това, като че ти дава криле. Излезах се, едно летях. За зрителя остава най-хубавата част от труда. Остават скрити и вълнението, и лишенията, и страховете. А такива Нина Николина бори всеки път, когато режисьорът реши, че клипът трябва да бъде сниман във вода. Камерата е близо, а аз съм тук с спасителна ръка, която обаче тук го играе много спокойно. Съм във водата, излизам, влизам във водата. Като знаеш, че няма мърдане, правиш невъзможните неща и човек е хубаво да провокира и себе си. Но успехът буде. Буде най-вече онези, които го нямат. И започват да си играят на думи. Ти как мина през този жълт период? Лично на мен повлия в това, че повлия на моето семейство. Много беше жалко, а пък така да си установим, че когато има много награди, сред които са певица на годината, клип на годината, песен на годината, песен на десетилетието, нали, неща, които са видим успех, който, нали, има статуетка, която държиш. И това никой не го отбелязва пред моето семейство, но ако пише нещо гадно в жълтите медии, изрязва се най-старателно вестника и се пъха под вратата на майка ми, в учителската стая, където майка ми преподаваше преди да се пенсионира. И е много жалко да разбереш колко малки могат да бъдат хората и какви неща ги вълнуват. Какво за това, беше най-лошото, което чу или прочете за себе си? Те са неща, които дори не си спомням, аз забравям бързо лошото. Но това, което помогна на всички ни, това исках да кажа, е, че вкъщи така ние се събрахме и казахме, искате ли да не ни интересува, нито да четем, нито не искам никой. Знаеш ли, прочетох това, не искам да знам. И така по този начин, като се разбрахме, че не искаме да чуваме, не искаме да виждаме, не ни интересува тази част, някак си всички заживяхме отново спокойно. Математиката на успеха при Николина говори за умножение. С много и в пъти повече. Женък е умора. Обяснението звучи логично. В него има ноти, много труд и една строга майка. Вечно твоя кебира. Днес не и се сърдя. Не съм и благодарна, че ако човек не се отказва, следва себе си, следва и вярва, че прави нещата добри, все ще дойде момента, в който ще попадне на точното място, сред точните хора, за да покаже себе си и талант. Тъй като ти си нашия първи гост и от тук нататък започваме една традиция. Всеки наш гост ще предизвиква кой да бъде следващия. Затова те предизвикваме... Аз обичам традициите, дай! Да положим началото на една традиция. Не го казвай. Добре. Кой е следващият, предизвикан да разкаже пътя към успеха си, предстои да видим. Това беше всичко от нас за днес. Всичко от вас можем да научим, ако ни напишете писмо, например, до страницата на предаването във Facebook, отблизо с Мира, или направо като ни се обадите. Оставили сме там телефон за връзка. Може пък да си послужите с български пощи и да ни изпратите писмо по стария изпитан начин в плик, до телевизията. Сан Стефано 29. В телевизията обаче най-важното нещо са новините, така че бързам да ви оставя в обедната емисия по света и у нас. С вас ще се видим другата неделя, точно в 11.